22-годишният Даниел Уелс е новият европейски шампион по снукър при мъжете. На финала в София уелсецът надделя със 7 на 4 фрейма над представителя на Ирландия Винсент Малдун. Първата сесия на битката за трофея на Стария континент бе доста оспорвана и завърши при резултат 3 на 3 части. Във втората Малдун пропиля добър шанс да спечели осмата партия, след като имаше в актива си брек от 60 точки. Той обаче не се възползва от солидния аванс и загуби фрейма. Уелс продължи да наказва грешките на съперника си, като в деветия фрейм реализира и сенчери брек от 112 точки, неговият четвърти в турнира. Малдун все пак намали изоставането си за 4 на 6, но в следващата партия Уелс сложи край на спора при резултат 7 на 4. През новия сезон Даниел Уелс ще участва в турнирите при професионалистите. За първи път той игра в основния тур през сезон 2008-2009, като тогава записа победи в първите квалификационни кръгове на повечето надпревари. Талантливият уелсец е тренирал в Световната снукър академия в Шефилд, заедно с играчи от калибъра на Питър Ебден и Дин Дзюнхуей. В турнира при жените европейската титла спечели белгийката Уенди Янс, която надделя с категоричните 5 на 1 фрейм над представителката на Латвия Татяна Василиева. При ветераните пък шампион стана англичанинът Стив Джъд, който се наложи 6 на 4 части над Алан Трик от Украина.